Ала. Може ли едно питие? Yeah, of course. Какво искаш, всъщност? Не знам. О, шит! Вода, Nope. сена, Fuck! I критикал. knew it! Let's play with the От тук дали мога да стигна басейна? Welcome to the Die. paradise. Използвай. Welcome to the Wow! paradise, my friends. I will Wow! be your guide today. Wow! О, това беше ужасно. Това Damn, беше damn skills! Did you like it? Did you like it? Това беше Три просто пъти ужасно. излетява Welcome отне. to the paradise. We have О, fruits виж, виж, and виж! Виж, pets имаме and топка! You fucking... You... Добре, това беше по-добре. Коя ли ти беше това? Ножа не е ясно къде падна. И не може да избягаш, има стъпки. Fuck! Може, спри се. Ух! Ау! Знаех, че Как за... Добре, време е да пристъпим към следващата стъпка, която е скок от мъмбо джъмбо терасата на верандата на мега хотела. между другото ма спада точно това. И две, но... Ударих си. Успя ли? Ударих си краката. Чакай, аз съм е тук. И аз си ги ударих. И дай се напълних и носа с вода. Айде си играем волейбол. Мърдърър ни гледа. Окей. Аз ще си взема... Преса, че не го виждаш. Добре, тия стълбички не стават за нищо. Да. Ела с мен, ако искаш на разходка. Yeah. Добре, както искаш. Of course. Аз просто ще погледам залеза. Аз тук ще... Фак. О, фак! Ау! Уи! Вау. Добре, Ау. де факто убихте ли ме или какво? Умря. О, гледайте си ли мога да скоча, гледайте. Бомба! Вау! So epic! Вау! Благодаря. Аз скоча от тук. От тук музиката не се чува много добре да кажа. Я виж. Окей. Аз съм Шарк! Шарк атак! Във вода ни бачка. Той е ножа. Вау. Извън вода става обаче. Във вода човек аз точно в главата ти се прицелих и нищо. Държа да кажа, че ми излезе от живота. Найс. Yes! Шарк атак вика. Това беше яко. Видя ли как умря човек? Някаква... Да. Let the Дат show по-задолу. I'm a dolphin! Добре. Ама долпин. Дупин. Вау. I'm a dope. Смеем се на долпин. Осъзнате ли, че смеем на долпин? Браво. Да. Браво, братя! Браво. Какво правим с живота си? Просто не. Деградация, падение. Нека слънцето огрее косите ми. Падеш, ай паде. Сега много клипва, бе. Аз ли? Кой много клипва? Не, он... Съжалявам, Аз но стиснам това са джакузито. последните ти дни. Ти умираш. Найн? Аха. Fuck. Nine, thank you. Добре. I'm gonna kill you. And I'm gonna kill you. Трупа ми е паднал чак на терасата, човек. Вау. О, аз не те виждам, Индия. Не те Да, виждам. и ножа не падна в реката. Whee! Океана. Look at him go! Това I'm виж каква е coming, my рекичка, love. бе. Виж каква е. Виж каква е рекичка, бе, нищо. Да, бе, малка ръкичка споко. По-малко и от Дунав. Елате във почерпа побирал. Ая на побира. Намокних си дупито. Вау. Come join me, friends. Alright then. How lovely. No. Oh, thank you. Имаме невероятна гледка към... Харесва ми океана. да... Хубаво местенце. Благодаря за бирата. Взимай, че докато има. О, за мен е голямата бутилка. Това беше кетчуп. О, това обяснява странния вкус. Ау. Фак! He's gonna kill me.
He's got the gun! Run for your lives! Ама за какво тичаш след мен така? Хой! Идва! О, това цели човек, вземи 9. Къде? Help me. А, не! Фак. Аз ще помогна. Благодаря. Чуй. Фак! Знаете, има ли барман, който работи тук или... Разбира се, просто Да, разбира се, го аз извикайте. през... Чакай, аз съм барман. Не ме А, интересувате. Моля, наредете се. Уиски. Не се качвай тук, Добре, съжалявам. Това е такъв. Как ли? Един по един, застанете на колонка, ако обичате. Да. Бъдем. Аз съм за уиските. Махни са. Така. Колонка по един така. Да. Вие желаете... Уиски, така ли? Може и минерална водичка. Може и басейн. Един момент. Искам от басейн. Фак. Къде? Повядай. Мерси. То фак. Телепортинг. Не, беше телепортинг, виж. Взимам ги от шкафа, ето тук. I'll be on my way then. Да отиде. О. Вие какво ще желаете? I fucking hate queues. I hate queues. Fuck you, bitch. You die. Вау! You Давай, suck. Коле, в теб е надеждата. Wow. Бягай! Уи! Fly, my child. He's coming. Оцели гопито между... Не мога. Следващото терасата ти казах. Аз съм вашия спасител. Дай ми топката. Дай топката. Или ще те убия, О, дай топка. Оф, чакай, трябва да изляза. О, Някакъв съм таври. I'm coming to save you, bitch. I'll save you. О, Оскар. Оскар. Hello? Don't kill me. What? I won't kill you. He's gonna kill me. Oh, damn. MLG, bitch. Сега направя 360. Аз тичах да спаси Фичо. Истински. But accidentally shot him in the head instead. Да. Истински приятел. Истински приятел. Скуба дайв. Ау. Тази топка ме подведе. Тя е мърдъра. Kill the boy. Kill the ball. Ош! Jesus Christ! This ball is a murderer. Аз ще си правя Kill it дължини. now. Ау, fuck. Ама стига, аз искам си правя дължини тук. Ой. О май гад! Wow. MLG. О май гад! О май гад! Epic battle. О май гад! Аз трупа спектейтвам тук. Уи. Не можах го взема. Ай, страй, долу. Ти не можеш да ме убиш във водата. The water is safety. I'm running towards safety. Yeah. Не ти ли се струва, че водата е малко хлорирана? Yeah. Нормално е. За Малко, басейн. да. Ме ми залъха на хлор. И ми щипат очите малко. Да. Hello. Hello. 10 hours later. Hello. Hey, I'm a dolphin. Beware the dolphin. Е такъв плува човек, плуваш в момента. Не можеш да ме удариш, аз ти казвам. Вау. Не лети във Отива водата. и за ножа. Ножа не лети във водата. Отива и за магнума, бързо. Бягай, гопе, бягай. Купи. Той си забрави. Защо на ножа? Wow. Yes! This is your chance! Do it now! Няма страшно, клавиатурата ми спря. Човек, Няма страшно.
Копито измад. Раз. Найс.